Та хора, и ви отново сте Сем Каруса. Аз съм Емо и днес ще направим Майнкрафт оцеляване. Втори сезон на това, хора. Надявам се тази поредица ви хареса. Ако е така, праскайте мощно лайк за нея, абонирайте се за канала с камбанката и гоним 50 абоната, хора. Гоним 50 абоната. Може да е малко бъгаво, защото съм на по-стара версия, все пак съм на 1.16 в момента, защото това ми е като цяло любимата версия. Така че дайте да се поразходим малко. Надявам се просто да не бъгва прекалено много, защото няма как наистина го правя на този етап това. Мисля, на телефон не съм играл Майнкрафт от колко вече са месеци някакви. Играя само от PlayStation. От PlayStation 5 играя Майнкрафт на 1.20. И да, хора, не за това. Да не се чуете, че съм нещо много слаб, забравям как се играе такива работи. Както винаги, всяка една поредица започва с събирането на дърво. Затова нека минем през тази задължителна, скучна, но и много важна част. Има 7, 8, тук 9. Целта за днешния епизод ще бъде просто да влезем в каменната ера, защото ще е наистина много важно. Не обръщайте внимание на съобщенията. Ето оставим тези семена. Да, аз не мога ги оставя. Окей, хора, ще ги хвърлиме просто. Нека сега си крафнем. Как се крафтше са? Правим така. Крафтването е наистина смут и готино. Така. Излизаме. Слагаме крафтинг тейбъл и си крафтваме една кирка, брадва и една лопата точно по този начин. Поставяме. Нека сега обаче си вземем крафтинг тейбъла и се отправим в търсене на нещо интересно. И тук наоколо няма много интересни места. Мисля, ние сме между два байма. В момента има, както може да видите, лама. Има няколко крави, има захарна тръстика. На тая има още един байам. Нека убием тази крава. Да, ни две кожи, което е добре. Тук има драунър. Ще се опитаме да го избегнем. Надявам се да не чувате. Така. Нека си подредим сега малко инвентара. В момента видеото ще е просто да търсим нещо интересно. Надяваме се да намерим нещо интересно, защото ако намерим, ще сме тъжни. Ще убием. Това прасе. Взехме една пържола. Така, да, знам, хора, слаб съм. Моля ви, не ме хейтете. Просто изключително съм слаб в момента. В много слаб период от формата си се намирам на Майнкрафт. Хора, между другото, днес имам тренировка, така че ще се опитам да напляскам набързо този епизод, за да мога да се подготвям за първата тренировка от края на тази ваканция. Да махнем това месо. Там, между другото, виждам леден байом, който не е много хубаво. Но, да, тук има пещера. Ще влезем да си вземем така. Интересно. Много интересно. Нека просто си вземем малко камък. Като ли започна по-добре да върви играта. По-бъгаво беше преди 2 минути. Хора, това е оцеляването. Сезон 2, новото оцеляване. Вече съм направил плейлисти, които може да видите естествено в секцията плейлисти в канала. И имаме вече и цели 4 едита в канала футболни, което е наистина много добре и започваме лека по лека да развиваме каналите.
Проблема с стримването само трябва да го правим, но според мен ще минем и през това. Скоро може да очаквате и някоя класация, така свързана с футбола. 27. Аре, дайте 28 да е четен брой. Така. И нека сега крафтнем няколко неща. Просто се надявам качеството на геймплея да е добро, защото ако не ще се сърдя. Така. Една печка. Супер. Направихме си така сет от камък, който ще го поставим по този начин. Имаме и печка, която също е много добре. Ако намерим тук също така и ако намерим и на някъде наблизко тук въглища, ще е наистина също много добре. Тук не се вижда ни най-малко. Надявам се просто да намеря изхода. После. О, това е айрон ли? Да, май това е айрон. Но има и нататък. Добре, това е като цяло, това е пещерата. Да, изглежда обещаващо добре. За съжалявам, ако нищо не виждате, просто това е положението в момента. Ох, и на мен ми е много трудно да виждам. Обаче тук има айрон, който наистина в момента е прекрасно. Има цели 6 айрон, което е много добре. Нека сега излизаме от тук, защото трябва да видим какви неща имаме. Нека видим. Така че хора, да, така, аз наистина се старая качеството да е добро на видеята, звука да е добър, да се чува всичко, като цяло и играта, и аз най-вече. Тук тази кокошка изпържихме. Още ми се свалил хангара. Не се чуйте, не игра на мирна трудност. Това с тази форма, която съм не знам въобще как ще направя недър портал и ще влезна вътре. Не съм още напиля. Ела. Ото. Наистина много бъгва, защото този леден баям не мисля да ходя към него, честно казано. Бих искал да продължа нататък. Между другото, преживията, с които едитвам видеята, наистина много по-различни са станали и по-трудни за обработка, защото има някои стикери за лайк и subscribe и комент, които преди използвах, които сега ги няма. В смисъл, премахнали са ги заменили с други, но ще се оправя. Все пак намирам начин да си едитна видеята. Нека видим насам. Това е... Вау! Намерихме тук що Desert Temple. Това е наистина много добре. Нека се насочим към него. Наистина много накъсно върви. Надявам се това да не е проблем за вас, хора, защото знам, че вие обичате да ви предоставям качествен геймплей и качествени видеа. Надявам се с времето това да се оправи, въпреки че не съм много убеден, че ще се оправи. Ще опитам максимално да намаля накъсването на геймплея. От той даже плува вода. Ега си якото. Чакайте. От вода като цяло върви по-глад, отколкото да знае. Нямаме тук. Мога ли да влязна? Май от тук мога да влязна. Да. Сега тук трябва да внимаваме. Да, може би тръгнем от тук. Мисля, че ако падна от тук няма да стане нищо, така че нека се... Добре, безопасно сме. Няма как да направя торчове, така че може да не виждате много неща. Първи чест! 7 паяжина. Имаме малко gunpowder. Един емералд и спайдер ай. Така ми втория. 2 седла. Това е прекрасно. И имаме кокали за опитомяване на кучета. Още паяжина, което също е много добре.
И после естествено, нали, ще вземем и чест. О, да! Злато, айрон, още гънпаудър, още кости. О, да. Ето това е. Това ще го оставим. Да! Супер! Точно такива работи ми трябват в момента. Сега да го вземем. Аре, ще го вземем, що не. Тук проверихме. Добре. Ще вземем тези два честа, за да може да оставим едно място за пренощуване. Естествено няма как да не изпуснем да вземем и TNT-то. Там мога ли стигна? Не. Готово за ги. Сега ще изчезвам от тук, хора. Имам ли блокове? Ще използвам дърво, защото той е насякъде. Не, всъщност ще използвам каблстоун. Да е по-сейф. Чувам зомбите, което не е добре. Така. О, то е вечер, хора, нека спим. Ако не... О, не! Всъщност, ние нямаме легло. Добре, хора, ще скипна в момента докато стане ден, защото наистина в момента ситуацията е много неприятна, така че до след малко. Та, хора, седях тук колко? 3-4 минути и ако мога, може да чуете горящите зомбита. Май умрях. О, не. Има скелет тук. Да. Да, вече сега ще умре. Ето го зомбито. Аре, бе. Добре. Нека тук направим между другото едно място. О, има вещица. Холи да се правим да убие хора. Айде. Отивам. Хойо! Чакайте. Това. Незабавно лекуване. О, супер, да, най-якото отваря. Това пясък не ви трябва. Ще оцелеем спокойно. Ще оцелеем, хора, не се притесняйте. Надявам се, моля. Моля. Аре, да, така. Yes. Половин сърце. Не е нещо сериозно. Трябват ми, между другото, в момента овци. Нека тук си направим някаква базичка. Лека. Така. Тук да сложим някаква част да използваме като материал да си изпечем храна. Защото в момента ми трябва. По-бързо, давай. Трябва да вземам едно пилешко да се хилна. Готово. Сега набързо ще търся овце. Наистина много не виждам никакви овце, което малко ме така ме тревожи. Хора, между другото, съжалявам, ако говоря по-тихо, не знам така, по-добре ли е. Олеле, тук наистина има много пещери. Олеле, айрон. Ох, ужас. Чайте си извада кирката. Олеле. Умирай. Така. Напомняхме от това зомби.
Та аз сменям оръжията. Вече ще си ползваме каменните. Нека вземем желязото. Добре. Взехме някакво желязо. Нека излезем, това няма да го правим сега. Няма да го правим днес. Искам само да намеря някакво овце за легло. Окон. Умри. Ай, не ми дай кожа. Тъмушенко. Даже още два. Вече имаме пирево. А така ще го преместим тук. Да може да ядем. Добре. Така. Ес, хора, вече имаме червено легло. Леле, от кога издирвам те овци. Нека си направим това е тук да го... Не. Ще ги сложим... Ей, тук. И... аз мисля... Ето тук... Не. Ох, леле. Отгоре на печката и на крафтинг тейбъла да поставим тези два честа. Yes. Та хора, това не е базичката в момента. Изглежда добре, дайте си сетне само един спаун пойнт и да изхвърляме тук някои неща. По-важните. Естествено гапалката и тези работи. Така, оставаме. Имаме и емералд, което също е добре. И седла. Тъй като казах седла, тук някъде видях коне. Ако мога да направя... Но аз няма вижда. Няма въже. Еми ако го града всъщност някъде. Я е тук. Така. Сега ще взема... Всъщност не съм взел седлото. Ще взема... Не бе. Ще взема седлото. И ще тя да яхна някой кон. Да я дали. Яхване. Аре. Докато не ме заобичаш. Аре бе. Ега си упори тия кон хора. Ари! Yes! Yes, хора, вече може да го управляваме. Ще го вкараме в тази дупка. Така. Пълне. Вече имаме и кон, хора. Супер. Нека спим тази вечер, хора. И това ще е като цяло за днешния епизод. Нека спим. О, вижте прекрасния залез. И коню-поню. Yes, можем да спим. Та хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да оставите по един лайк, както и да се абонирате за канала с камбанката. Ако коментарите са отключени, може да коментирате. Естествено, може да пишете съвети за Майнкрафт, но някои нови работи, интересни факти, идеи за ново клипче и така нататък. Това беше от мен, хора. Довиждане!